Искам да кажа благодарност на нашия дизайнер Юлия. Ние сме с моята жена почнали да правим ремонт в нашия апартамент. Мислили сме по един начин и за съжаление почнали да избираме материали, да правим дизайн. Нещо не можем да го направим така, както сме го виждали. И наели сме строители, които всеки ден чакали наистина да им дадем дизайн и да почнат ремонт, но за съжаление само плащали сме престой и винаги идвали на минус. Аз да ви кажа честно, беше сме на ръба за катастрофа изобщо да прекратим да правим ремонт. Моите приятели ни препоръчали Юлия. Тя наистина много хубав дизайнер. Ние сме се чули с нея, направили среща и Юлия веднага ни предложил нов стил, модерен дизайн и новите идеи. Тя много бързо намерила език с нашите строители. Те са се разбрали и да ви кажа честно, до 2-3 дни вече почнали да правят ремонт в нашия апартамент. Искам да кажа на Юлия благодаря. Ти си професионалист и искам да препоръчам на всеки, който иска да си направи ремонт в къща, апартамент. Не се губете времето, обратете се към Юлия. Тя наистина ще ви направи много хубаво.